Искусство, технология, наука, баланс, синкретика, те се търсят, намират се, губят се, оформят изживяването. Вие градите своето изживяване, а вашето изживяване ви изгражда вас. Екип 2 – изграждане на изживението, триалог 4 – в стола на изкуството професор доктор Владимир Никитин. Философска антропология, отдел за терапия чрез изкуство, Москва, Русия. Я буду говорить вместе с переводчиком, потому что мой английский не такой хороший. Ще ви говоря на български, тъй като английски ми не е толкова добър. Надявам се, че моето съобщение ще ви бъде достатъчно интересно. Защото в момента тази територия на науката се развива изключително бързо, става дума за терапия чрез изкуство. И в Русия, и във всички държави по света, във всички области на науката, навлиза изкуство. Вече, ако зададете въпроса на какви принципи се гради терапията чрез изкуство, каква е основата на тази терапия? Считам, че базата е холистичният подход. Защото и ние, като хора, сме резултат от холистичния подход. Мы сами, мы люди, и сега ще ви продемонстрирам една задача, която ще искам да повторите. Тя е проста, но и трудна едновременно с това. Малко с ръце ще поработим. Значи, дясна ръка по хоризонтала, бавно, наляво и надясно, а лявата със същото темпо нагоре и надолу. Пробвайте сега. Дясна ръка, наляво, надясно, хоризонтално. Няма нужда да използвате мускулите си, това си е едно спокойно, инстинктивно движение, лявата нагоре надолу. Сега и главата наляво надясно, в различен ритъм, ако можете. Това не са движения, които вие трябва да учите. Это не выученное движение. Можем делать другие движения. Сега вратите лява ръка, дясна ръка, но в обратни посоки. Вращение. Сега започвате да въртите колената в различни потоки. Мога да ви дам страшно много примери. Вращение коленом. Защо не мога да го правя това? Защото мозъка ми може да координира тези процеси на определено качествено ниво. Това не е само механика на отделни движения, това не е алгоритъм. Това е съвсем друго качество, което моя мозък, моето съзнание може да демонстрира. И проблема на съвременната терапия чрез изкуство е, че ако не вземем предвид този фактор на новото качество, се получава не механично повторение на едно и също нещо. Това е оформяне на хармония чрез интуитивно действие. Это формирование гармонии благодаря интуитивному действию. Има четири направления на съвременната терапия чрез изкуство.
через визуално-пластически художествени средства. Царина арт-терапия имеет 4 направления. Драматерапия, музикална терапия и терапия чрез движения и танци. Това обикновено го наричам терапия на движението. Например, ако имате тази вълна, която правя с дясната си ръка, как се създава това? Какво е това движение? Вот, например, волна. For example, a wave. По какъв начин оформяте вие движението? Что это за мозъка ви как управлява това? Can I create this movement? Каким образом формируется движение? Това е въпрос на моето рационално съзнание и на моята интуиция. Это вопрос моего рационального сознания или вопрос моей интуиции? That's the question of my rational consciousness or of my intuition. Ние изследваме работата на ранните художници. Мы исследуем работу ранних художников. Прекрасните произведения на Умберто Бочони показва как се създава образ чрез интуиция. Here's the example of Umberto Bocini. Они показывают, как создается движението образ на уровне интуиции. Е качествен резултат на комбинацията на различни елементи. Движение – это некий качественный результат. Но това не е механично съединяване на тези елементи. Connecting the different details. Много често психолозите, тъй като и моето образование е такова, очень часто психологи, я психолог по образованию, много често в рисунките търсят проблеми на автора. Ето това трябва да е дърво. И това извиква различни чувства у нас. Но ако това дърво е признак за агресия, оно вызывает разные у нас чувства. Може би това е признак за нашата страст. Но если это дерево признак агресии, много е важно да отчитате това, което феноменологията, екзистенциализма маркират като смисъл на живота. Очень важно учитывать вопросы феноменологии и экзистенциализма, смысл в жизни. We should take into account that феноменология. Искам да ви покажа нашия известен художник Михаил Врубел. За да се види как се променя образа, когато се променя съзнанието. Как меняется образ, когда меняется сознание. Може би най-известната му картина «Седящ демон». Той винаги се е увличал от темата за демоните. Посмотрите его работы. Он но за Врубел, демона не е отрицателен герой. His work, one of them is the seated demon. Но демон той е почти ангел. Врубеля, это не демон, это да, не паднал ангел, но той е паднал, защото не може да реши вътрешните си проблеми. Така че 1890 година виждаме един здрав, прав юноша, красив. 1890 год мы видим красивого, здорового юношу. 1902 това вече е повален демон. Много трудно можем да разграничим отделните части на тялото му. Но тук ви имате и цвят, имате светлина, имате интерес към образа. И последната му творба, това е шестокрил серафим. Его последняя работа. Тук вече образът е трагичен. Усещаме смъртта, страданието. Тук живот няма. Мы чувствуем смерть. Мы чувствуем страдания. И сега да видим автопортретите. Это мы посмотрели дальше. 1904, той е бил сравнително здрав все още. И пета обаче, вижте му очите. 1904 год он еще был относительно здоров. Това е поглед насочен навътре към себе си. Вече имате страдание, той не може да разбере какво се случва с него. Это страдание, непонимание. Ето пак 1905, той вече не може да си нарисува лицето.
Значи, говорихме днес за лявото и дясното полукълбо на мозъка. Съвременните изследвания на психолозите, тези полукълба участват в създаването на образа. Съвременните изследвания в областта нейропсихология и нейрофизиология Но, въпреки това, можем да кажем, че у Врубел е доминирало лявото полукълбо. Тем не менее, можем говорить о том, что у Врубеля доминировала левая полушарная структура. Докато дясното е било по-малко активно. Виждаме как се разрушава дясната част на листа, за която отговаря лявото полукълбо. Мы видим, что разрушается правая сторона листа, за которую отвечает левая сторона листа, за которую отвечает правая полушария. Защото тук се нарушава холистичния принцип. Човека може да рисува, но не може вече мозъка му да генерира цялостен образ. Това е конкретен случай на диполярно разстройство. Это конкретный случай, называется биполярное позитивное. Работал сам с този човек. Активное расстройство. Вижте, това е пак автопортрет. Я работал с этим человеком. I worked with this person. Посмотрите, мы видим, жената обаче это образ себя. Няма женски образ, само червените устни намекват за женствеността. Не имеет женского образа, остались только красные губы. И се появява въпроса за откъде да намерим ресурс за терапия чрез изкуство. И тогда вопрос к арт-терапевту: где ресурс, где возможность? Възможността е в тази рамка на прозореца, дръжката. Вижте колко добре е нарисувана тя. Рами, окна. And the answer is in the handle of the window. Съвсем несъзнателно Оля търси там отговор. Look how she depicted it in an Това е и надежда, че може нейният проблем да бъде разрешен. She is subconsciously looking for an answer in this handle. Тук виждаме и пак нейна рисунка за човек под дъжда. She has a hope to solve her problems. Пак имате закриване на образа, защото тя не може да се актуализира себе си като човек, като жена. Она опять закрыта. She's again closed. Она не актуальна для себя как человек. Така че тук главното е закриването на лицето. She can perceive herself as a woman, as a person at all. Докато тук този образ, главно е закритый образ. It's a closed image. Той е противоречив. Напротив, от гледна точка на класическата диагностика, он противоречив. It's controversial. Можем да кажем, че това е агресивен образ. From the point of view of Но всъщност Даша иска да изрази своята свобода чрез него. Това наистина е човек, който много обича свободата, той се стреми към свободата. И вече може различни диагнози да дадете на базата на образа. Ако гледате основната позиция на смислите, много често съвременната арт-терапия се концентрира върху краткосрочната терапия. Направляет свою терапию на краткосрочную терапию. Човек с проблем и вие гледате бързо да му решите или поне облегчите проблемите. К вам приходит человек с проблемой и вы его Само че ако това е терапия, терапията действа, когато наистина е решен проблема. В тази рисунка, например, виждаме пак един драматичен образ, явно има много емоционалност вътре. И тук емоцията е нашия ресурс. Он наполнен емоциями. It's full with emotions. И поэтому эмоции – наш ресурс. Ако говорим за образа,
трябва да разбираме, че тук действат два типа мислене. Сукцесивно и дивергентно. То мы должны понимать, что работают два типа мышления. И те постоянно влизат в конфликт едно с друго. Сукцесивно и дивергентно. Они постоянно. Мисля, че тази картина е прекрасен синтез на тези две позиции при Умберто Бончони. Я думаю, у Бачони прекрасный синтез. И вече на базата на тази работа разработвам методика, която синтез of these two principles. И опираясь на эти работы, я разработал методику десенсибилизации на основе работы Мунка. Десенсибилизацията, която е очевидна в творбите на Едвард Мунк, защото неговите творби са много нестандартни. Те са драматични, но според мен са и универсални. Знаете, че в неговия личен живот е имало сериозни проблеми с жените и той ги изразява чрез своите творби. Ще ви покажа и конкретен случай в моята практика с човек, който е имал семейни проблеми. Я покажу вам конкретный случай моей практики с одной женщиной, которая имела семейную проблему. Взимам рисунката на Мунк, която според мен е била най-продуктивна за разрешаване на проблемите на конкретната дама. Това е историята на Наташа. Вижте, последователността. Променя се цвета, променя се съдържанието. Посмотрите, пожалуйста. Видите, меняется цвет, меняется содержание. Когато подбираме образите, ние вземаме предвид особеностите на конкретната личност. В Русия знаете, че хората са много емоционални. Те са много чувствени. И това е изключително актуално при арт-терапията. Затова е много важно да подберете правилна последователност на образите. Защото това ни позволява да дефинираме и евентуално решим проблема. Которые позволяют нам снять эту проблему. Ето как приключва поредицата образи. Това е жена, която вече сама избира своята свобода, тя вече е направила своя избор. Этот образный ряд. Это женщина, которая сама выбирает свою свободу и свой и последното. Ето две рисунки на Наташа по време на работа и половин час след работа. Два рисунка этой женщины до работы и через полтора часа после работы. Here are the two images, two pictures. Благодаря много за внимание. First one is before the therapy and the second one after an hour and a half after the therapy. Большое спасибо. Thank you very much. Dear audience. Драги участници от публиката, не забравяйте да зададете своите въпроси на платформата с хаштаг Рилогия 01 или пък ако видите там вече въпрос, който ви хареса, го отбележете. Благодарим ви. On the science chair. На стола на науката Рос Доуд, дизайнера демонстрации от Nokia Bell Lab, експерименти в изкуството и технологиите, Dublin, Обединеното кралство. Здравейте! Dublin, UK. Благодаря ви, че дойдохте днес. Hello. Thank you for having me here today. Здравейте отново. Както казах, аз съм Рос Доуд, аз съм дизайнер за индустриален дизайн. Работя в Дъблин и днес съм тук да говоря за експерименти в изкуството и технологията, или на английски E.A.T. Това е сътрудничество между
артисти и инженери. Това сътрудничество започва през 60-те и засяга участници от целия свят. В лаборатории Бел ние мислим за бъдещето и да разглеждаме цялата картина. И когато се стремим да изградим инфраструктурата за бъдещето, трябва да мислим и как технологията може да се използва по-добре за човечеството. И тук бих искал да разгледаме няколко примера как се развива технологията и начинът по който хората я използват и защо е дехуманизиращ този начин. След това ще видим нашите проекти и какви са художествените сътрудничества, които въздействат върху развитието на технологиите. Надявам се, че всеки от присъстващите инженери, художници, технолози ще се замислят малко по-задълбочено върху стъпките, които можем да предприемем, за да се уверим, че технологията се концентрира и разглежда човека в средата. Защо трябва да разглеждаме хората изобщо? Ако разглеждаме дизайн, е важно да обсъдим и защо трябва да разглеждаме хората на първо място. Ще ви покажа какво се случва, ако те не са. Ето, аз съм често ходя на фитнес в Дъблин, но в един от... Така, отсъствах от залата и се върнах и установих, че са сменили устройството, бягащата пътечка. И ето тогава, искам да се поставите на мое място. Ако искате да подкарате да заработи тази пътечка, как ще го подкарате, как ще заработи? Някой каза зеленото копче. Добро предположение, обаче не е точно. Не е само това. Има различни комбинации. Има 29 бутона, 8 дисплея и това е просто нещо невероятно, нали? Човек просто иска да потича на пътеката. Проблемът тук не е дори видът, изгледът или ергономиката. Проблемът е, че се дават невероятни възможности за сложно взаимодействие и функционалности, но забравят кой е потребителя, защото в крайна сметка ми беше края на работния ден. Просто исках да потичам, а не да се опитам да разбера как работи тази сложна машина. Всички знаят какво е бягаща пътека, какво прави тя, как трябва да работи. Но какъв е? Какво ще се случи, ако същия този подход се приложи към технология, която се включва при аварии или при инциденти в бъдещето? Ако технологията, която трябва да използваме, не е интуитивна и не казвам, че ще направим един огромен скок. Въпросът е, че това е един предмет, който е проектиран, който хората използват всеки ден. А какво ще се случи, когато високите технологии се включат във всички предмети, които използваме, станат все по-силно застъпени в живота ни? А в момента дизайнът е такъв. И има ли причина той да се промени? Ето, вие, това е продукт. Виждате, продукт, който се използва в открити офисни пространства, за да може да се говори свободно, без другите да се чуват. Според мен, това не е много добър пример за хуманна технология. Ето друг пример. Това е кълъвче за iPhone, в което можете да си приберете лъжичка и виличка. Може да ви изглежда практично, но вижте какъв е смисълът. Всъщност, идеята е вие да се храните, докато поемате и съдържание чрез телефона. Това е проблемът, както и аз и други дизайнерите, инженери, технолози. Ние често намираме решение на проблеми, които реално не съществуват. Или пък осложняваме допълнително и излишно процесите. И не се замисляме какви ще са последиците от това. И тук идва нашето сътрудничество с художниците. Има много причини, поради които лабораториите Nokia Bell се сътрудничат с художници. Ако имаме повече време да разработваме комуникационни технологии, има смисъл да работим с артисти и художници, които са посветили живота си да изучат начина, по който хората действат.
Лесно е да видим, че като погледнем всяко дете, че изкуството е един от най-естествените начини за общуване. И има много причини, поради които лабораториите се сътрудничат с художници. Това ни позволява да оценим повторно нашата технология и да произведем една пътна карта, една разнообразна пътна карта на технологията към бъдещето. Ще ви покажа четирите най-важни термина в технологията. Това са виртуална реална реалност и подсилена реалност, роботики, тъчскрин и изкуствен интелект. Разполагам едва с 15 минути и не бих могъл да засегна всички проекти. Просто ще ви запозная бегло, а вие, ако имате други въпроси, ми ги задайте по време на триалога след представянето. Първо искам да говоря за виртуална реалност и аугментирана, подсилена реалност. Виртуалната реалност е, когато изцяло се потопите във виртуален свят с каска. Тук подсилената реалност, това е когато прилагате дигитална реалност в реалната ни реалност пред нас. Всички в момента са фокусирани върху технологията, която ще се използва и разработването ѝ. И това е добре. Но хората си мислят какво ще се прави с това в бъдеще. Но когато се започне с този подход, без да се смята каква ще е реалното приложение в света и какво ще е реалното представяне върху обществото, може да се достигне до неочаквани резултати. Ще ви покажа едно видео, за да демонстрирам това. Изчакайте да видим как да го пуснем. Да. Това е проект, който ни изобразява бъдещето пренаситено от всякакво съдържание. И това не е толкова далече, защото ние сме сблъскани със същия подход в социалните медии. Тук е важно, когато виртуалния и реалния свят започва да се смесват. Отговорът е доста лесен, не е ли? Технологията е просто средство. А най-важният елемент е потребителското изживяване. Затова трябва да мислим какво изживяваме и искаме да утвърдим, да подсилим изживяването на реалния свят. Ето това е идеята, която разглежда художника Лиса Парк. Тя работи в проекта E.A.T. и засяга проблемите, с които свързват загубата с реалния свят, загубата на връзката с реалния свят. И тук тя ни показва колко по-е усъвършенствана и подсилена връзката с естествения свят. Ще покажа също кратък видеоматериал. Ние всички сме изправени. Какво да правим след това? Няма физическо взаимодействие. Не, така, ето, всъщност е необходимо физическо взаимодействие. Ето, нека да видим. Ако се хванем за ръце, осветява се. Красиво е. Ето, друга тема е роботиката. Имаме роботи, имаме всякакви варианти и форми. Харесва ми специално този за слагане на червило. А роботите вече не са пред тях не стои въпроса дали, а кога. Роботите са много добри на трудни, точни, изискващи прецизност, повторяеми действия. Въпросът е, когато тази технология се среща навсякъде, въпросът е каква ще е нашата връзка с тях. Ние ще ги приемем ли? Те ще ни заменят ли? Или дали можем да имаме взаимно полезна връзка? Можем ли да комбинираме най-добрата технология с най-доброто на човечността, за да се възползваме от всичко най-хубаво?
Ето това е Селман Чънг, която ни демонстрира сътрудничество между човек и роботи. Тя ни показа начина, по който изразяваме сложна информация и как използваме роботите. В този случай, това е изложено в залата долу. Това е информация, която после е дадена на цяло ИА.T роботи, които рисуват тези, които пресъздават тези образи и това подсилва тяхното движение. Пак ще го покажа на видео, за да стане по-ясно. What I'm doing with Omnia for Omnia is I've been calling it the biometrics of the city, but what it essentially is the general optical flow of the city is through Bell Labs motion engine, and I've translated that behavior into robotic movement that functions as gesturally motion on the canvas. When I first met Sue Gwen, I loved the line of her art, and ultimately, I don't think it's about the technology. I think that we, the technologists, facilitate the artist, and I'm learning something from them, and they're learning something from me. What makes collaboration really interesting is that there's a lot of give and take and vulnerability that's required in it, and a lot of trust, and it becomes a lot more than the work. It's about, you know, the energy between people and human and machine alike, and I think a lot of the work is reflected. And it becomes a lot more than the work. What was very cool about this project was that it directly influenced the research at Bell Labs. So Bell Labs researchers were actually able to refine their sensing algorithms and find out new ways of expressing this complex data. So Bell Labs researchers were actually able to... Another topic I'd like to briefly touch upon is haptics. So the haptics is the idea of simulating touch within a virtual environment. And it's seen as one of the last obstacles to achieving truly immersive VR and AR, which is unfortunate that the hardware currently looks like this. Са хаптичните усещания на пръстите. Това, което прави, е да се разглежда този начин на възприятие от друга гледна точка. Дали не може да се използват нови форми на емпатична комуникация? Конкретно си сътрудничим с След Клюет и той е концентриран върху музиката, като мощно средство за обмен на информация. И ние конкретно се интересуваме от тези схеми на емоционално споделяне и как може те да бъдат включени в разработването на технологии. И в рамките на този процес ние разглеждаме и движенията, защото те са включени в свирането на инструмент, на цигулка. Идеята беше, че ако успеем да уловим това, да го пресъздадем, да го утвърдим, дали не можем да го използваме за взаимодействие и в бъдещето и свързани с езика. Отново кратко видео ще представя. Това са три роли. Аз съм хуманист, който се интересува от естеството на общуването. На второ място е технолог, който мисли как мога да осъществя по-добре експресивността на един човек чрез инструментите, с които разполага. И последно е творчески практик, който иска да се изрази чрез технологията. И последно ще говоря за изкуствения интелект. Съществува много дискусии, свързани с изкуствения интелект, предимно отрицателни, които са предизвикани от хора, които не знаят точно за какво говорят, не знаят как се използва. И май се страхува, че в бъдеще ще имаме терминатори като този от филма. Но ние в момента гледаме от различна перспектива тази от 80-те. Гледаме дали изкуственият интелект не може да се използва като инструмент за сътрудничество, инструмент, който да се получава от потребителя. Това е сътрудничество от миналата година с художник, с артист, който се казва Рипс Уан. Той изговаря музиката и всъщност обучава изкуствен интелект, който после да прави битбокс музика чрез машина. Ето един кратък откъс от целия филм.
his AI vocal twin. One second. Here's a short snippet from the series. И това е любимият ми кадър. Вижте, който е колко е оплашен, когато всъщност изкуственият интелект връща нещо, което той не е очаквал, а се оказа, че е напълно способен този интелект да го възпроизведе. Идеята е, че изкуственият интелект може да научи някой, който вече е добър в своята сфера, как да подобри своите постижения. Надявам се, че успяхте да се докоснете до някои проекти, които ние осъществяваме в Nokia Bell Labs. Ако имате въпроси, се свържете с мен. И в заключение искам да ви кажа, че това, което показахме днес, не е отговор за бъдещите взаимодействия. Това е само началото. Тези сътрудничества ни позволяват да разглеждаме взаимодействията между хора и между хора и технология и да се задълбочим още по-дълбоко, за да видим какво има там в основа. И тогава можем тези открития да ги приложим в научно-изследователската ни дейност. И мисля, че само точно изследванията са това, което ни правят хора и можем така да променим и нашето бъдеще. Благодаря ви. Can we design a future that's shaped to fit us? Thank you. Скъпа публика, не забравяйте да влезете в платформата Slido с хаштаг Релогия 01 и да зададете вашите въпроси. Slido.do. Благодаря. Hashtag Relogia01 and ask your questions or vote for questions you would like. В техническия стол Ари Пералта, иноватор и сериен предприемач от Великобритания, Лондон. Innovator and serial. Здравей, България! Arigami, благодаря, че ни прие. London, искам първо да благодаря на Цветана и на целия екип и на Министерството на образованието и науката за това, че разшириха този разговор, за да можем да дойдем ние в България и да споделим това, което вършим. Аз съм от Доминиканската република, половинка от малък остров. Вие сте чували за хубавите ни плажове, но това не е единственото в нашия остров. Когато говорим за образованието, това е нещо, което е проблем в целия свят. Така че, ако се мислим как да интегрираме наука, математика, инженерство, изкуство в образованието, това не е български проблем, това не е проблем на Европейския съюз или на Доминиканската република, това е световен въпрос. И заедно би трябвало да можем да намерим начини да интегрираме тези нови области на науката, технологията, да ги вкараме като интегрална част в културата и обществото ни. Аз учих бизнес, но винаги ме е привличала науката, роботиката. Иначе цялата идея е как да разширим съзнанието и ума си, защото и интеграцията на STEM, този проблем на образованието, въпроса за устойчивостта, всички тези сложни проблеми не са нови. И те не са ситуация или проблем, който бе ограничен в едно поколение. Това е въпрос за много поколения. Ако говорим за
STEM і STEAM. Не треба да мислим само за нашите учениці. Защото обикновено за това става. Говорим ние за тези прекрасни програми с ученици и студенти, но има и учители, има и родители, има и баби и дядовци, има бизнеси, има много други участници в процеса, като политически съветници. Всички ние трябва да участваме активно в процеса, за да има резултат. И да усетим резултата от нашите усилия. И ако говорим за пътуването, в което и аз участвам, става дума да събудим любопитството, желанието да работим заедно. А всичко това започва с самооткриването. Мен не вдъхновиха много от хората, които говореха днес, които споделяха личен елемент. За да видам, значи това ми е пета компания, която стартирам. Аз започнах на 17 и от тогава ми е прекрасно преживяването. Това са 17 години в бизнеса, за да разберете какво е това успех. Първото нещо, което мога да ви кажа от моето пътуване, е, че това е цикъл на повтаряне, на експериментиране. И ако разгледаме успеха и неуспеха и ги съберем, то е едно и също. Ако говорим за това как да интегрираме науката, технологията, инженерните науки, математиката, трябва да се фокусираме и как всяка една от тези области да бъде интегрирана. Говорил съм всъщност от целия свят. И има различни науки. Много е трудно да кажете добре STEM, ясно. Защото и в науката има най-различни полета. Какво се е случвало междувременно заради това, че хората са подхождали съвместно, с увереност, с откритост към учене? Имах достатъчно успешна кариера през последните 17 години, но тази дума успех не влиза в моя речник. Едно време си мислех, че ето това е успеха. Имах достатъчно добър опит, но всеки живот, върху който ние повлияем в положителна насока, е успех. И ако говорим за технология и връзки с останалите, това е семантика, защото ние включваме технологията, но това не е истинска връзка. Човешката връзка е нещо, върху което трябва да продължим да мислим, да реинвестираме, защото машинното учене, изкуственият интелект ни дава достатъчно добра причина да предефинираме какво е това да бъдеш човек. Нека да ви покажа какво вършим в компанията ни. Би трябвало да има и звук. Нищо, аз ще ви го разкажа. В оригами ние работим в различни... А, тръгна. И винаги внимаваме, защото това, че се грижим все повече за себе си, не означава, че не страдаме все повече от нестабилност, страхове. Тази неувереност се причинява от външни и вътрешни фактори, така че как можем да работим по-добре, за да намерим нови решения? Ако проектираме отвътре навън, тръгвайки от психологическото въздействие на средата и вече тръгнем към непосредственото пространство около тях, после стигнем до системите на сградите, след това до градската среда, можем да създадем изживяване в много места с различни цели и потребители. В оригами ние събираме хора от различни места, различни дисциплини, въвеждаме нов начин на мислене, за да намерим по-добри решения. Търсим интердисциплинарно сътрудничество, защото иновацията не става сама по себе си, така че добре дошли в бъдещето. Иновацията не се случва сама, а чрез екип, взаимно участие, обмен на идеи и точно това вършим ние. Различни индустрии, различни полета, за да може иновацията да навлезе на следващия етап, именно приложение в практиката. В повечето компании, в които съм работил, като Макдоналдс, например, други известни имена, някои от тези много милиардни
компании имат прекрасни отдели за иновации. За съжаление, тази иновация отива някъде по шкафовете и не влиза в нашите домове или училища, или конферентни зали. Затова ние решихме да имаме една задача. Как да разширим човешките усещания? And we set out to take one task. Ще организираме един семинар на тази тема. Добре сте дошли, защото ще се опитаме да развенчаем някои от митовете, с които сме закърмени. Има много неща, които ние си мислим, че знаем и трябва да ги забравим и да се учим наново. Затова ще ви говоря за екипите от интердисциплинарни специалисти. Ще ви дам някои от добрите практики, които сме научили по пътя, когато работим в различните дисциплини. Промених си снощи изложението, защото за разлика от колегите, които споделиха прекрасни проекти, аз исках за друго нещо да говоря. Да се спра по-скоро върху това как постигате един добър проект. Защото да, показвате прекрасна технология, но зад сцените какво е необходимо, за да се постигне това? Първо, вие не сте определен от сферата, в която работите. Тази идея, че вие сте специалист в нещо, това е към миналото. Все още участвал в структурата на правителство, бизнес, академични среди, но трябва да разберем, че решенията на комплексните проблеми ще бъдат сложни решения, а не единични. Следователно, трябва да участваме, трябва да вкарваме външен поглед, можем да постигнем много повече. Така че самата идея съвместно да изграждаме образа, за което говореха и колегите, за подхода, в чието фокус е човека. И въпреки, че има толкова много книги как сами да си помагаме, въпреки лекциите по TED, въпреки всички ресурси, лекарства и какво ли не, ние сме подложени на много по-голям стрес от преди, ние сме много по-малко щастливи от преди. И имаме една лоша новина. Ние в момента живеем по-малко от преди. Миналата година за първи път средната продължителност на очаквания живот намаля, което означава, че да, ние може би работим повече от всякога, но явно трябва да си поставим цели, които да можем наистина да постигнем, да повторим и да се подобряваме. И за да стане това, трябва да разширим обзора си, трябва да създадем нов език. Защото езика е този, който ни свързва. Той ни дава общ речник, за да можем да се движим напред. И ако тръгнем да търсим валидни решения, трябва да осъзнаем кои са желаните аспекти, кое е възможно от технологична гледна точка, и да разберем как действа бизнеса и дали тези решения са достатъчно валидни за прилагане в инфраструктура. Ние сме много натоварени. Ние изпитваме постоянно претоварване на сетивата си. И за това, ако ги разбираме добре тези сетива, ние можем да намалим натоварването им и да реализираме пълния си човешки потенциал. Трябва да премислим подхода си към изследванията. Това го чухме и от други, които говориха днес, защото в момента изследванията са по линеарен подход. Тръгваме с проблема, тръгваме от него към проучване и изследване, тръгваме към решение на проблема. Минало е известно време и междувременно са се появили нови проблеми. И ние непрекъснато се мъчим да наваксаме. И тъй като следваме и линеарен подход към образованието, към изследванията, към бизнеса, навлизаме в кръговата икономика. Ние влизаме в порочен кръг. Как ние възпроизвеждаме информация, как обменяме информация и най-важно как прехвърляме тази информация. Нас екосистемата ни води в това. Ние в момента сме посредата на технологична революция в изследванията.
тя променя начина, по който търсим и намираме решения. Преди проучвахме в лаборатории, вече видяхте някои от тях в изложенията днес. Сега обаче с новите технологии ние можем да вземем лабораторията и да я прехвърлим в реалния живот. С други думи, триенето с неизвестното в изследванията се намалява. С други думи, имате нещо като човек, който търчи по една подвижна пътешка. Вместо да го правим това, сега вече можем да измерим количествено всички предишни изследвания, но тъй като повечето научни изследвания са базирани на базата на мъжкото усещане, с други думи, ние не знаем много за това жените как усещат нещата. С други думи, имаме ограничен поглед. Човек трябва да си вярва на любопитство. Тази идея, че знаем всичко, е погрешна. И само когато имаме постоянно любопитство, така че да излезем извън сферата на познанието си, чак тогава можем да постигнем добри решения. Много от тези прекрасни решения не идват от лаборатории или технологии, а от съвместно действие, взаимодействие. Имаме прекрасни начини да разберем как действа мозъка ни. И колкото повече работим заедно, използвайки технология, но водени от човека в центъра на нещата, ще разберем, че технологията съществува, за да ни помогне, а не ние съществуваме да помогнем на технологията. Имаме време да я насочим в правилната насока. Трябва да уважаваме и другите полета на познание. Една от най-добрите практики, които научих по пътя, е, че когато сте учен, трябва да сте открит отвъд процесите, с които сте запознат, за да разберете колко е сложно, колко е свободно всичко около вас, да бъдете гъвкав. И много от научните процеси могат да ви помогнат да повторите положителните резултати, които сте постигнали. Така че не говорим за подреждане на хикс брой на куп, ние говорим за смесване и пренос на информация. Тази възможност, която имаме в момента с технологията, с науката и с много други хора, които могат да работят с нас. Този гигантски чадър, наречен изкуство, ни помага да разберем данните, да ги проучим. И мен това ме интересува, мен хората ме интересуват. Как можем да подобрим живота си? И вярвам, че можем да намерим един център, когато съчетаем целите на бизнесите, а именно печалба, по един отговорен начин, по един устойчив начин. И можем да го направим по по-здравословен начин. Трябва да построим един мост напред. Той тръгва с всеки един от нас тук. Самия факт, че вие сте тук, че релогия е създала нова платформа, нов начин за нас да обсъждаме, да се ангажираме с темата, това е само началото. Трябва да се фокусираме върху този мост, който да не е, ей така, рекламен момент, нещо, което дойде да изчезне, защото ако имате вълнички във водата, те се свързват с други вълнички, това е екосистема, няма да е лесно. Няма да постигнем нищо, ако само обвиняваме хората. Ние трябва да видим как да растем от тук нататък. И както вие в България, както и в Доминиканската република, знам колко е сложно да имате много промени, но и знам какво е да нямаш никакъв избор. Ти трябва да постигнеш успех, защото няма как. Ето това ви е нагласата, която ще постигне успех. Не всеки има възможността да постигне това състояние на ума, но когато имате желанието да построите този мост, вие не го правите само за вас. Вие го правите и за семействата, и за вашата общественост, за нещата, които са важни. Нека да ви покажа как може да изглежда бъдещето, за да видите, че това не го показваме само на клиентите си, но и на вас, на хората.
so that you can envision how we're presenting this, not just to our clients, but also to you, humans. Ние сме органични същества. Ние сме отражение на средата си, на красивата природа, включително този прекрасен град София. Това трябва да пазим, този холистичен подход. И една от последните добри практики е да продължаваме да учим, да научаваме много. Това няма да свърши. Искам да ви покажа възможност, която все още имаме, за да научим повече. Днес споменахме много машинното учене, невромрежите в мозъка ни показаха как да направим компютрите. Но всички учени, с които съм говорил в Google, в Microsoft, те този факт не го знаят. Ние не сме разбрали човешкия мозък изцяло. Ние нито един мозък не сме разбрали. Единствения е на едно червиче, колкото котретове. Така че имаме много още да учим. И ако съберем експертите от тези три сфери, можем да изведем подходени от статичния подход към един динамичен, разбиващ се, за да може данните, информацията, средата ни, пространството, офисите ни, начина по който общуваме, мобилността ни, пространството да го направи много по-динамично. Защото в момента сме в революция на сетивата и когато започнах да уча за сетивата, се отключи една врата, която аз не знаех, че съществува. Ние сме много повече от тези пет сетива. Така че елате на семинара, за да научите повече, но тези сетива можете да ги използвате, за да направите фина настройка, да не бъдете претоварени сенсорно, да намерите едни по-благоприятни среди. И се надявам с това кратко видео да ви вдъхнови как да работите по-добре заедно, как да получите подкрепа и от политическите съветници, хората, които ги финансират, всички участници в проблема. Да работите заедно е важна част от решаването на проблемите. Сега повече от всякога са ни нужни екипи от най-разнообразни експерти, за да решим глобалните проблеми. Ползата от сътрудничеството е очевидна, но академичната общност все още не поощрява хората да работят в екип. Ние работим с широка гама специалисти, финансисти, работодатели и издатели, за да може да има полза. Например, биомедицинските изследвания са насочени към отделни личности, но имат нужда от лидерство, от независимост, имат нужда от промяна и затова искаме по-добра информация за това как отделните членове на екипа допринасят за съвместната работа, за да може това да се оценява. Ако искаме да дадем по-добра информация за индивидуалните приноси, сме определили ключовите области, в които трябва да се насочите, за да тръгне кариерата ви напред. Трябва да имате гъвкави възможности за финансиране, щедри такива, за да се създадат и координират екипите. Ако искате да има налични такива, трябва тези, които ви финансират, постоянно да наблюдават как тъкат нещата, за да преценят какво и как. Членовете на екипа трябва да имат непрекъснат достъп до обучение,
нетворкинг, така че съвместно тези три групи могат да създадат национално признати схеми, така че учените трябва да се съгласят за общ език, специалистите, които подпомагат процеса на проучване, които управляват изследванията, трябва да имат ясна перспектива и крайна цел. Работодателите трябва да управляват правилно екипа, за да може да се работи по-добре заедно. Учените трябва да направят така, че да имате знаещи и можещи хора, които да допринасят към съвместния труд. Всички заедно трябва най-накрая да получат обучение, признание. Има много елементи, които трябва да се променят и ние постоянно говорим за промяна, но когато говорим за иновации по отношение на промяната, това е когато иновацията не е достатъчно добра и трябва да работим по-бързо и да променяме по-бързо неща. Виждам това красиво бъдеще в България, защото технологията ни дава възможност, както ни дава и в Доминиканската република, възможността да изравним терена, на който всички участваме. Няма значение колко е богата една нация. Важно е колко е талантлив народът. И красотата на технологията за мен е, че ни дава на всички достъп, възможност да станем по-добре, да участваме на световната сцена и да променим нещата. Аз никога не съм си мислил, че това момче от Доминиканската република ще говори в, да речем, ЦЕРН или ще дава съвети на Британския парламент. Вие можете да го направите. Децата ви могат да направят същото. Благодаря ви много за вниманието. Team 2. Experience. Втори екип. Изживяване на дизайна. Четвърти триалог. Team 2. Experience design. Art, sci, tech, trialogue. Скъпа публика, тъй като времето ни притиска, ще изберем само един въпрос. Мисля, че най-универсалният, който засяга и който е насочен към тримата ни участници. Има всъщност три въпроса, които твърдят, които се въртят около един и същи въпрос. Как усложняваме, дали усложняваме живота чрез технологията, вместо да го упростяваме и не губим ли себе си и нашата природа на човешки същества в този процес? Аз ще отговоря на това набързо. Наскоро преподавах в курс в Лондон на еволюцията на, на човечеството и технологията и исках да изследвам къде започва автоматизацията. И тук трябва да отбележа нещо важно. Автоматизацията започва в момента, в който пещерният човек взима един камък и го хвърля. Идеята да създаваме инструменти, които увеличават способностите ни като човек, е нещо естествено за нас. И това е нещо, което развиваме, така че тези инструменти да бъдат колкото може по-здравословни, колкото може по-удобни. Абсолютно съм съгласен с това. Да бъдат възможно най-безпроблемни. Ние все още имаме нужда от технология и щом имаме нужди и цели. Проблемът е, че чрез технологията и дигитализацията на продуктите се получава тази връзка, че функцията изчезва от формата. И това, от гледна точка на дизайнера, ето, например, един стол се определя от функцията, дали може да се седне на него. Но ако сега погледнете технологията, ще видите, че тя е подложена на милостта на изследователи, на инженери, на технолози, на екипа, който се грижи за потребителското изживяване. Това вече не е само черно и бяло. Имаме нужда от допълнителни усилия, които да положим, за да се уверим, че всичко е наред от човешка гледна точка. За мен този въпрос буди много противоречиви чувства. Очевидно е, че технологията упростява живота на хората.
Но и ресурсите, които използваме за технология, не ги използваме, за да работим с нас самите. Ние така не вземаме, не обръщаме внимание на нашите природни ресурси. Мы не учитываем наш природный потенциал. Шерио Рабин казва, че човекът е съвършен сам по себе си и има нужда единствено да се научи да управлява себе си. Много е важно технологиите да не заменят способността ни да се саморегулираме. Важно, чтобы технологии не заменили нашу способность к саморегуляции. Иначе ще се превърнем в роботи. И бих искал да добавя нещо в светлината на този разговор. Не съм съвсем съгласен. Съгласен съм, че трябва да прилагаме технологията внимателно, но ние, ако нямаше да излезнем от пещерите, ако не се бяхме научили да хвърляме този камък по-далече, да запалим огън, идеята да правим инструменти, с които имаме повече възможности, според мен е заложено дълбоко в природата на човека. И смятам, че технологията днес е устройство, но ако погледнем назад в миналото, с епохи назад, ще видим, че винаги сме прилагали нещо. И трябва да приложим един нов език, който да описва технологията по добър начин, по практичен начин. Съгласявам се с тази позиция, но е много важно да се разбере нашето съзнание, къде са нашите намерения. Ако аз ще изучавам чужди езици, ще съм концентриран върху езиците. А ако се занимавам с движение, съзнанието ми ще бъде фокусирано там. Ако се концентрирам върху чувствата си, този свят ще се разшири. Позицията е абсолютно обективна. Изследванията показват, че нашата невронна структура става по-сложна, когато ние се специализираме и учим. Затова всичко зависи от нашето желание и намерение. Поэтому въпрос нашего желания и нашей интенции. And that's the question of our desire and our intentions. Thank you. Thank you. Благодаря много. Благодаря ви. Thank you. Thank you. Благодаря на всички и ви приканвам да се присъедините при нас и утре, във втория ден. Първия ден от събитието приключва сега. Хубава вечер.